Лято то е само на ушки, замирише ли на печени чушки? Здрасти, аз съм Пешо Китарата и в този видеоурок ще ти покажа как да свириш една много популярна българска песен от последните години, а именно Лятото е само на ушки на Митко Таралешков, който е известен като Таралешта напоследък. И така, песента е акустична, БГ СКА. Ще ти кажа какъв е ритъма след малко. А кои са акордите, които трябва да знаеш, за да я свириш? Само три акорда. Си минор или БМ. Ре мажор или Ди. И Ла мажор или Ей. Това са само три акорда. Ритъмът много специфичен за ска музика. Има два варианта за свиране на ска. Характерно при ска музиката е, че свирим всички удари нагоре, всички слаби времена в такта, в 4 четвърти. Удряме баса или само на първо време надолу, или на първо и на трето надолу, но всичките нагоре. Аз предпочитам, вместо да ги свиря само нагоре, т.е. да стане... Това е ритъма, бас на първо и трето време надолу и всичките нагоре. Аз предпочитам да движа ръката два пъти по-бързо в 16-тини все едно и да ги свира всичките надолу. Ето го по-бавно с първия акорд от песента Си минор, БМ. Бас на първо и трето. И това е. Как върви песента? Куплет е 8 такта. Първият е си минор. После имаме 4 такта ре. И 3 такта си минор. Това е. А припевът е само 4 такта, които се повтарят. Първият е си минор. После 2 такта ла мажор. И накрая 1 такт си минор. Това е цялата песен. Сега ще ти я изсвиря. Един куплет и един припев, за да видиш как звучи Лятото е само на ушки на Митко Таралешков. Много, много готина българска песен. Ето това е Лятото е само на ушки на Митко Таралешков. Надявам се, че това видео ти е било полезно. Остави ми коментар, харесай страницата ми във Facebook Пешо Китарата, абонирай се за каналът ми в YouTube, за да видиш всички видеоуроци, които качвам. И така, оставям те да се упражняваш. Поздрави от мен, Пешо Китарата. Пау!